Да. Просто исках да снимам как свети вече кулата. Как се върти отгоре. Виж как се върти, Силве. А това метро? Не. Не сме на метрото, ние сме директно на влака. Директно на влак, там къде е знак. Направо. Ние на влака, нямаме метро до нас. Да, и отсреща по десния ръкав. По десния ръкав, както казах. Девет и половина. Да? Едва ли сме приемени толкова? Има някакви градове, където работят денонощно. Sì, che è molto Ecco tuк.